Здравейте! Събрали сме се на дивана на концерти БГ да поговорим с група Мародия относно предстоящия им концерт в Строежа с група Лок Мароко. И освен това за актуалните новини около тях. Здравейте! Здравей! Може да ни разкажете общо взето за какво мислите да правите от тук насетне, какво ще е партито в Строежа, защо решите точно там и защо точно с Лок Мароко? Каната дойде от Лок Мароко да забиеме двете банди заедно. Обикновено правим тематични партита, в които сме по-скоро с артисти, които са близко до нашия, до това, което ние правим. В случая искаме другия вариант, по-скоро разнообразие да има. Това е идеята на лайф. Другото, което ми се струва, че е важно да се каже, че двете банди имаме наскоро издаден материал. Ние пуснахме сингъл Minimum Stress. Това е едно ново парче, което е издадено на CD заедно с още няколко трака. Лок Мароко издавах наскоро албума си. Така че имаме торбата с лъжите е пълна. Другото ново е, че снимахме един клип на нашото парче, който ще излезе сигурно въпрос на ден-два да се приключи клипа. Друго, имаме един къст тираж фанелки, който пуснахме наскоро, не са свършили още, имахме няколко концерта от тогава насам, така че елате на 13-та да се облечете. На предното ви парти, на което естествено ние бяхме, тъй като танците са винаги много добри, на нас ни е топло и доколкото разбрах, основно публиката иска потници. Имайте в предвид, това е информация, която ви давам отвътре. Да. Протестирате ли? Включихме се в протестите. Яхнахме протестите. Но той е сигурно най-читавият протест, който аз виждам поне в последните години. Такъв, който излизат всякакви хора и всички са горе-долу на едно мнение. Супер много хора ходят и няма съмнение, независимо дали се занимаваш по някакъв начин с нещо публично, дали има смисъл да се присъединиш или не. Нещо. Няма тук съмнение, че можеш по някакъв начин да се ангажираш с някакво политизиране, защото това е сигурно най-масовия протест, на който аз поне лично съм бил. А ние всъщност си позволихме да го използваме за декор на този клип, с който ще излезе съвсем скоро. Някакво представяне на този клип, някакъв концерт, някакво събитие? Ми 13 юли е събитието. Ще го прожектираме по всяка вероятност. Трябва да се разбереме конкретно това дали... Не мисля, че със сигурност би трябвало да е възможно там да се направи една прожекция. Ще е готово със сигурност до тогава нещото. И който е дойде на 13 ще може да види това ново видео. Но сете си театалните бинокли, че тълпата ще Добре. Друго ново нещо, нови парчета. Напоследък малко се променя тенденциите във вашата музика. Ами нови парчета на лайфовете. Има парчета, които те първо излизат на лайфовете, защото ние ги измисляме, почваме да ги свирим на лайфове и малко по-натам ги изкачат като продукция, така, която може да я слушаш в нето или евентуално нашето видео, което между другото всъщност това видео, което сега ще излезе, е дебюта на бандата в този смисъл. Не сме снимали нищо до сега, макар че от 5 години сме заедно. Така че, тези, които се интересуват от новите неща, първо на лайф могат да ги видят. Имаме доста нови неща. Имаме, например, едно парче с Energy D, което се готви. Го свириме вече, може и половин година. Ще му дойде времето и на него, може би малко по-натам да излезе. И те първо идва лятото и ние ще мислим да творим. Така през лятото се раждат много, много добри идеи, поне така съм забелязала, че... Поне на нас така. Да, поне на нас така. Така че предусещам някакъв творчески такъв период. Нали, като цяло се усеща една такава вълна на нещо ново, на нещо различно. Да. Така смятам, че и при нас така ще се случи. С кой работите всъщност по този видеоклип? Кой ви помага? Кой ви оператор? Under 7-4 Studio е с хората, които направиха това видео, за което ние им благодарим, както и за там предоставена техника от страна на Balkan G Studio. Доста хора помогнаха, защото разчитаме на такива хора, които им харесва това, което ние правим и са готови да ударат едно рамо. И в случая намерихме такива, за което искам се цяло да благодаря на всички, които са замесени по някакъв начин. И любезно съдействие на протеста. И да, много важно на всички хора, които станаха неволни статисти, или те не са точно статисти, защото са доста активни. Да, добре. А вие въобще като артисти в България успявате ли да се справите от това, което правите или все още е трудно за всички като цяло? Какво ви е мнението по този въпрос?
То навсякъде е трудно. За всички е трудно и навсякъде, не само в България, да ти кажа това, което знам от хора с опит и там, където се случват нещата, да се вика. Не сме по никакъв начин уникални, даже има един позитивен елемент тук, че сега се може би раздвижват някакви неща, особено на underground ниво, обаче сравнително лесно е да направиш нещо, защото много-много няма с кой да се конкурираш. В смисъл, малко хора правят такива алтернативни неща някакви. Повечето музиканти се склонни да рубуват на някакви клишета или пък да се стремят към поп някаква. И те го правят, разбира се, защото така е може би най-лесно да се осмисли от към пари цялата тази работа в един момент, да може да го работиш това. Ние все още се надяваме, че аз всъщност го знам много добре, че е възможно, защото знам такива примери, да се занимаваш с музика от този тип, който ние правиме, и това да не си длъжен да, примерно, да работиш нещо друго или пък да си такъв на ръба на оцеляването. За мелодия по-скоро работим в тази посока все още, но така като съдя по последните покани и възможности, има така оптимистичен, как се казва, изглед. Да, вие определено пълните софийските клубове. Да. Имате доста публика, която си върви редом с вас навсякъде. Така че мисля, че нещата вървят напред. Много. Тук сега да видим колко от тях са достатъчно смели да се замъкнат към студентски град. Аз имам само добри впечатления от партията, които са се случвали в строежа. И специално да, нашите, партията, така да. Че смятам, че този път така ще се получи. На последното ви парти в Мейс, където представяхте новото парче, ми направи силно впечатление, че всъщност то е дебютно, но цялата публика знаеше текста и пееше с вас. Какво мислите за това? Най-ли малко странно явление? Много се зарадвахме ние. Преди малко, че то наистина беше пуснат в някакво дера преди това, пък и сме го свирили. И така да лекичко като мелодика. Да, всеки може да си го запее. Аз линията. Гледахме суровия материал от този клип, за който стана дума. Наистина, ако има някакви настроения в момента, без да искам да се по някакъв начин припознаваме като някакви говорители на тия събития в никакъв случай, ние сме някаква част такава, каквато са и другите хора, естествено. Въпросът е, че слушайки парчето на фона на тия кадри, абсолютно ми дойде на място. На място. Съгласна съм с вас. Добре, много ви благодаря, че дойдохте, че си поговорихме и ще бъдем заедно с строежа. Благодаря.